Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Както ви обещахме, днес ще си говорим за храненето и здравето според Human Design. При мен отново са Кирил Горанов и Йоан Иванов. Здравейте, момчета. Здравейте. Радвам се, че отново сте при мен. Взаимно е. Каква е концепцията според Human Design да се храним здравословно? Така, това е една много модерна тема. Има голям интерес. Human Design разглежда храненето не толкова през начина, по който се храним, т.е. не толкова каква храна ядем, или не толкова като, нали, сега често има генерализации в сутрешни блокове, нали, канят се хора, казват сутрин човек трябва да яде винаги една ябълка, да. Нали, или такава е температура, или примерно вашите ще ти кажат, не се храни на крак седни. Нали. Human Design разглежда, че всеки човек има различна храносмилателна система. За някои хора е полезно да има движение, за да се хранят, за да бъдат стимулирани. За някои хора температурата е важна, нали? Той разглежда, че всеки човек има различна храносмилателна система, която функционира по различен начин. И дори да яде най-здравословната храна, ако той не е приема според дизайна си, според това, което е правилно за неговата храносмилателна система, той няма да вземе необходимото за неговото тяло, което да развие неговите уникални качества. Много е важно, нали, Human Design разглежда всяка карта и разглежда как си уникален от другия. И също показва къде ти влияе средата. Нали, това се вижда. И чрез храненето, това е много интересно, чрез храненето ние стимулираме развитието на нашата уникалност. Или не, или някой път не го подпомагаме много, ако не се следваме режима. В общи линии, Като за начало да започнем, има два типа храносмилателни системи. Активна и пасивна. Това е малко на принципа на двете полукълба. Ляво полукълбо и дясно полукълбо. Нали? Давам го като аналогия, за да може хората да го разберат по-лесно. Нали? Един човек с една активна храносмилателна система, нали? Той е човек, който му трябва режим. Нали? За него е полезно, нали, да има всеки ден, да кажем, три пъти хранения. Нали? Той трябва да стимулира мозъка си, защото това е мозък, който му е активен и му трябва винаги храна, винаги му трябва нещо. Обаче има и хора, които имат пасивна храносмилателна система. Нали, ако разгледате една карта, има едни стрелкички. Стрелкичката, която е наляво, това е активната. Която е надясно, това е пасивната. Това са деца, които, нали, имат проблеми с затлъстяването, имат проблеми с метаболизма. Защото тяхната система не изисква толкова често хранене. Но много често такива деца постоянно, като не искат да ядат, ги тъпчат. Защото родителите се притесняват, нали, то е нормално, че детето не яде. Но това е нормално за него. За него той не изисква такъв постоянен физически ресурс. Физически ресурс, да. Защото неговата система работи по друг начин. Тя не е активна. И по този начин това са деца, които често имат проблеми или с килограмите, или с метаболизма. Или могат да са много слаби, дебели. Получават се тези противоречия тогава. Това има връзка в астрологията, защото все пак знаете, че, нали, имаме ин и ян, активно и статично. Половината от знаците са активни, другата половина са статични. Ако ги хванеме, активните са огнените и въздушните. Овен, лъв, стрелец, близнаци, везни и водолей. И всъщност те са точно тези, които той обяснява, нали, че трябва да имат прием на храна и темпорами. Статичните от друга страна, или те много често ги наричат ин знаци, това са земните и водните. Телец, дева, козирог и имаме рак, скорпион и риби. Нали, това е връзката, която се прави в астрологията, която може да се направи, нали, от към хранене. Давай. А може ли да се промени по някакъв начин това активно, тази активна и пасивна храносмилателна система? Ами заложено е по принцип, нали? То това гледаме как е заложено, защото Human Design има връзка и аналогия с генетиката, нали? Той разглежда системата чрез 64 портала. Нали, знаем в генетиката, че има 64 кодона. Нали? Те са буквално аналогични неща. И, нали, това е заложено в нас по някакъв начин. И просто трябва да го спазваме, иначе започват физически проблеми. Типовете хранене, какви са? Типовете хранене, сега тази информация по принцип е много важно хората да имат
точен час на раждане или много малка, много малък диапазон на, на несигурност, защото тази, тя е много сензитивна към времето. Затова ви предупреждавам да подхождате внимателно, обяснявам го, за да си придобиете представа, нали, колко различни сме хората. Така има 6 основни типа храносмилателни системи, които пак са базирани на ляво и надясно. Нали, на активното и пасивното, общо са 12. Така ще ги обясня 6-те. Първото, това е най-примитивната храносмилателна система. Тя се нарича пещерна. Това са хора, които са устроени да ядат разделно. Едно по едно. За тях не са полезни, нали, салати с много неща в едно, миксове. Нали, тяхната храносмилателна система не може да се справи с това нещо. И много често такива хора, защото ние живеем в такъв свят, в момента всичко ти го сервират общо. Да. И нали, те така се научават и нали, могат да имат много често физически или храносмилателни проблеми. Нали, за тях е важно едно по едно по едно. Нали, първо морковчето, после чушката, едно по едно. Втората, за втората е много важно, нали, тя се нарича вкусова. Много е важно, това са хора, които харесват си един вкус и един тип храна и винаги се хранят с нея всяка сутрин. Закусват винаги с една и съща храна. Тоест за тях е важно повторението. За такива хора, нали, не е полезно разнообразието. Нали, защото често ни казват, нали, хубаво е човек да се храни с разнообразна храна. Да. Ами не и за тези хора. За тях е важно повтарянето, защото техният мозък е устроен за нещо специфично. Техният мозък е устроен да бъде, да се развива в нещо специфично. И затова храната по този начин стимулира тази специфика. Затова повтарянето, нали, е важно за тях. Това са хора, които трябва да имат, нали, едно меню, което да го повтарят всеки ден. Стигаме до третата. Третата, това е храносмилателна система, която се влияе от температурата. И тук има два тип хора. Нали? Има хора, които са устроени да се хранят с топла храна и има хора, които са устроени да се хранят с студена. Вижте колко е интересно. Аз познавам такива хора с студена. Те винаги са ми казвали, примерно, че от малки обичат винаги да от хладилника нещо като остане да го изяждат. Или не обичат топли напитки. Нали? За тях е полезна важна е температурата. Нали? И не можем да кажем ящи се само с топла храна или само с студена. Зависи от човек. И причината за това е, че тези хора имат храносмилателна система, която не генерира достатъчно топлина. Нали? Или генерира прекалено много топлина и трябва да се охлади. За те, които трябва да ядат студено, тяхната храносмилателна система генерира много топлина и това, което изяждат, те реално го изгарят и не взимат полезните съставки, нямат които са им нужди. Нямат допълнителна топлина на храната. Точно така. Стигаме до четвъртата. Така, четвъртата, тя вече се влия от средата. Нали, помните в предишното предаване, четворката, нали, тя е междуличностна. Тоест, тя се тук, ако го разгледаме като аналогия, тя се влия от средата. За един човек с четворка е важно дали има активност в средата или няма. Примерно има, нали, пак два типа хора. Едните трябва да се хранят, когато около тях има активност, има движение. Тоест, тяхната храносмилателна система трябва да бъде стимулирана, защото е пасивна. Нали, това са хора, за които е полезно да се хранят на крак, в движение или навънка. Нали, много е полезно. Но има хора обратното, на тишина. Или не на тишина, но да бъдат са седнали, сами, да им е удобно, комфортно. Да няма около тях много разсейване. Нали, вижте колко малки неща, какво значение имат. Стигаме до петата, тя е акустична храносмилателна система. Нали, за тях звука играе роля. Нали, дали има шум около тях, музика. Нали, пак има два типа хора. Едните са устроени да се хранят на шум, на силна музика. Или, ето, за тях е полезно пак да са навънка, в ресторанти. Докато другите, трябва им тишина, тиха музика, тишина. Познавам такива хора, нали, те винаги са ми казвали от малки, че обичат сами да се хранят, нали, заради тишината ни. Ако има някой, който говори в този момент, нали, това не им помага за храносмилането. И последното е шестото. Шестите са хората, които се влияят от светлината. Това са хора, или които трябва да се хранят през деня, или през нощта. Тоест, вижте, има хора по дизайн са нощни птици.
Да, има много такива случаи. Да, аз познавам много такива хора, които нощем стават да се хранят. Да, и аз, когато съм го обяснявал на хора, нали, те си оплуват очите и казват, аз се чудя защо винаги вечер огладнявам. Ето вече има логично обяснение. Да, да. И всъщност това са типовете, но най-интересното е, че благодарение, нали, на астрология, на human design, вижда се, че всъщност всичко е много персонално. И заради това аз много често съм твърдял, нали, че диети, общи такива диети, видове хранения, които са, стават много модерни изведнъж, не са най-полезното нещо. Защо? Ами всеки човек е различно устроен. И да, има начин и това нещо да бъде разгледано, да човек да се посъветва, да види кой е най-добрият начин за него. И такъв тип методи, като астрология, human design, заедно с нутриционизъм, нали, създаден тип медицина, това, което сме коментирали в предни предавания, те са много ключови, защото всеки един човек си е един микрокосмос, ако мога така го нарека. И да, факт. Аз съм видял как работи това нещо, което той говори. Има много голям резон да му се вярва. Благодаря ви за този разговор. Благодарим силно. Благодаря ви. Вие бяхте с рубриката Астрология отвъд, а сега останете с програмата на Код Хелт.